Не, аз имам, повярвам, аз имам 700 гигабайта. Обаче ако направим едно видео 40 минути, нали, примерно, или кажи речи по... Ти къде си между другото? Не искаш да знаеш. Май ще си правя втори джетпоинт. Защо? Трябвате ли гъби? Трябват ли ни тебе ли? Да. Не ни трябваш. Пожелава да ръво съм. Едно зомби идва. Също кожа. Who's your daddy, бей? Остави си малко здрав меч, моля те. Какво ми водиш? Нищо. Защо ще ставам меча здрав тогава? Защото един спайдер марейка заедно с едно зомби, също едно зомби. О, айде нале търгащичките ми. Нале търгащичките ми. Къде си? Убих това шпигера. Ела ми, бей! Спиндърман! За тебе, бихайнчо. Ох! Ай, ти къв си гей! Сървърът ти е на хардкор, сега ще умра. Как ще е на хардкор, а не на хардкор? Какво правиш са? Чакам храна. Животно. Само и живо как му е да е вярвал на плеша. Щупи ми са меча. Чакай, всичко е измислено. Бегай, бе. Бегай от... Ох! Добре, че паднах. Да му си не знае. Леле! Затворим от другата страна. Какво? Затворим като минаваш. Не мога да стигна до крафтинг тейбъла, нямам дърво в мене. Имам дърво. О, няма направим крафтинг тейбъл, ще направя метки. Добре, защо просто не вземеш и тая кирка? Имам кирка, и кирка имам. Вземи си кирката. Ето. Малко дърво. Малко. В моменти като той ми липсва фата, бъдето да ти кажа. То? Защото... Не знам, просто се сетих за барели, като го видях това. Бара! Ова! Аре, едно пенове! Майко! Верно, че тя скапани хомота вече се привикват един друг. Бягай от мене, бе! Бегай! Бягай! Наполовин сърце съм! Еба си майка. Чека, закопая с тернокопа. Посъркам. Сериозно ли толкова много демиш ми направи това? Май сме натам, да, натам сме. Помна пътя, уей! Нацелих. Как ми се бъгна мапа. Лъншотнах скъпал стон зомби. Да, защото съм остава на малко. I believe I'm alive. I believe you can fall and die. Канта да се гърчиш. Какво ще ми направиш? Оставям те да се гърчиш. То пак ще ме изгърчи спокойно. И тоя паяк. И тоя скелет. Фък! Бягай! Само зомби с шибана енчантната броня от кожа ми трябваше на майка му газа педерас. Животно! Бействам ги! Върни ми ги!
Отвори, бягай, влиза! Е, това е! Fucking alive, motherfucker! Ще остана ям. Обрали се нещата? Да, обрах само това. И торчовете. Искаш един торч да ти дам? Не ме подпалвай. I'm already on fire. Защо точно по него се вижда като стрела? This torch is on fire! Имаш стрела в ръката и се едно плесваш стрели, човек. Лол, what the fuck, това е яко, е. Харесва ли ти скина ми? Вчера си го направих. В смисъл, да. Не ме интересува. Моля? Бива. Не ме интересува. Бива. Шамар. Общо пък модели ще изкърча с меча. Аз нямам меч. Знам. Се отворям, бе! Първи епизод, добре дошли! Стоиме пред 20 минути в една пещера, се бориме с зомбита и паяци. Навънка става ден, Габриела, ще ги избиеме! Аре бе, животно! Аре, много са отворена! Аре! What the fuck, бе? Абе, защо ме? Леле! Леле, какъв си идиот! Ами не, човек, аз си ги цепя и ти се появи пред мене. Еми карам си господин съдя и по-наре бабичката минаваше по пешеходната пътека, ма какво прави там? Изкочи пред колата. Си равината, момче. Това равина Бравина? Не забравяй, че първото нещо, което трябва да направя като влеза в игра е да я гличам да видя какво има под нас. Боже мой. Сега, това ще го има на видеото, ще го има, ама какво направя? Не мога, не. Не мога, не. Я пауза. Има пауза. Я пак? Пауза има ли? Не, няма пауза. Няма пауза. Ще си направя кафе. И затова трябва да слагам пауза, бе? Да. Няма логика. Чекпоинт върху тебе да може се разкарваш. Като се разкарваш на село, къде си? Ти си досаден. Да. Моето кученце на каишка. О, един крипър! Точно пред тебе, идва към тебе, влиза вътре! Животно! Ти пак ли искаш да ме убиеш, бе, изрод скалпан? Леле. Сега ще ти дам кокала на съдбата, ей! Едно кримър идва пред тебе. Дай си ми айтемите, защото ще ти покажа who's your maker. Единия, втория, третия, четвъртия, петия, шестия, седмия, остай кокала намира. Имам пенс! Дай ми меча ми. I have panties! Аз вече ще го дадах. И ми дай гащите. Не! Те не са твоите. Гащи! Седно. Навънка някакво бебере, бе, колко време няма да те има? Защо ме остави сам? Shit you, така де факи. Аз вземам всичко и си заминавам. Драги зрители, оставяме го този чукундур тука. Вземе си крафтинг таблеха. Както аз му викам. Много хора ми правят забележка, че му викам крафтинг тейбъл, като то всъщност е workbench. Така му викат, нали? Workbench. Да, не знам. Защото benchmarking, achievement и му викат workbench повечето хора. Аз си му викам крафтинг тейбъл. Вау. Бам. Like a boss. Fuck no! Не. Определено отивам в другата посока. Up and away. Ало. Животно. Кажи.
О, Гошо! Ти трябва да умреш! Къде е Гошо? Умря. Кой беше Гошо? Едно яйце. Кокошкича от яйцето. Лагна ми, what the... Вау. Извинявай, малък Гошо, не беше нарочно. О, божествено. Аз събрах вълна за лего, ти се оправи. Бери на мене. Еми няма опции. Как беше онова животно малко като котка Дида от селото? Да, от селото, окей. Котка Дида от селото? Да. Спокойно сетих се. Дида не може да си подкара Майнкрафт. Кой? Да. Какво за Дида? Може да подкара Майнкрафт. Защо не може? Там беше много новите да играва. О, ела ти скритата тиква. Ей, ти какво? О, какао трябва да си вземе да си направим кубарийки. Така де? Кубарийки. Кубарийки. Къде чуя? В джунглата. Коя страна? Натам. Наляво или надясно? Надясно. Тя е по-далечната. Няма значение. Има сламп тук, живеем в слампа. Координатите са ми Хикс 460, Z минус 30. Да те чакам ли? Минус колко? 460. Да. Предполагам, че дойдеш оттам. Не си ли сложил плеер хелмет на минимапа? Не си ли сложил да виждаш плеер на минимапа, бе? Не. Еми, ти си идиот. Интересно ми е. What? Виждам слампа. Виждаш свампа. Видеото е 10. Видеото е 10 гигабайта по фаса. Нали, ама не като миналия път. Звънат ми да играя лоу. Ама супер много ми лагва, ягавата. Супер много ми лагва, викат ми какво правиш? Нищо, аплодвам видео 130 гигабайта. Извинявай, това е първото ни 3-часовото видео ли? 2 часа ли? Колко беше там? Вика, аплодвам тук 130 гигабайтово видео. Дет накрая го рекорд да го наряза. Бъдълца. И не стана нищо, защото програмата е фак. Инскрап. Така. Аз викам, да, ще направим по-едно легло първо. Какво стана тук, що? Вълна. Аре бе, вълна! Въй! Бам! Ще ми намокаш леглото, пенерас. Че си... Вика, отивам си правя кафе и яде нещо. Това е да си дебел, бате. Аре натам към слампа. Хаштаг да си дебел, хаштаг естествено. Хаштаг. Махаме си координатите, защото не ми се гледат. Кита само! Много китове само! What the fuck? Защо не играем на 1.8? Защо не играем на 1.8? Няма ми тръгне. Няма да ти тръгне. Защо? Нали уж работеше, събираше си някакви пари там, какво стана? Изкара ли книжка? Да. Имаш книжка? Да. Значи е време. Да си купиш кола да дойдеш до София, ти дам компютъра си стария. Да хуйни. Там да дойда до София ще ми излезе по-скъпо от компютъра ти.
Как е? Компютъра има 4 гигабайта. Опа, ще да те удара. Добрат не. Компютъра ми има 4 гигабайта RAM, бе, изрут. И видеокартата му е ново поколение, ей! Само процесора да е двуядрен, иначе сме гъга. Леле, колко сашковчета има там! И ела си змията. Не ме гледай, ела! Върни се, Пиги! Добре, що не можаваме да ги гледаме прасета? Защото ставаме няколко да има живи. Какво го гори спави свече да не мога да стигне. Така, стига си ги убивал, време да ги изготвиме. Бам. Стоиме тук, като ми сега сготвят. Тук ще живеем, аз слагам лагото тук, ти си го сложи от другата страна. Да. Не до моето, бе! Ти ме ришеш! Другата страна на печката. Тук, е тук, е тук, е тук, е тук. Да. Айде не. То съм се научил да ям лютиво човек. Искам си да ям. Шит, ще стане нож, ще стане нож. 4. 1, 2, 3. Слагай, бе. 1, 2, 3. Опа, тук май трябваше да е вратата. Казах опа, са, какво? Това ще го оставим така. Бам. Така де. Всъщност, да, това трябва да е ето така. Сега правим 1, 2. 1, 2. О, фък! Габриеле! Гава! Лягай, животно, лягай! О, трябва да му спасявам газа сега, ако да не ще го убие. Лягай! Имбале! О, лага гъто, братле, what the fuck? Гориши, бе, животно! Аре, бе, едно в едно, бе! Бам! Вземи си! Мама ти! Ой, то го убих. Много се бия, ей! Ай се бием пред блока едно в едно. Едно в едно пред блока, бе. Ти да копаш песок, ма. Добре. Аз ще копам дърва, ти ще... Дай да закопая зеленцата в сирене. В кое? Буцата сирене. Ота. Леле. Аз с нощи легнал съм си и си мисля. Дали мога да издържа 5 дни на солети и вода? Най-вероятно. Да пробвам ли? Да. Майка ме направила някаква страшна супа топчета. Едно, две. Това ме е направила Боб. Боб. Къде Боб? Значи толкова време играя Майнкрафт и едно нещо никога не съм го правил. Собственоръчно да отида и да убия дракония.
Дракония. Дракония. Издарвахме коня, коня! Изтарахме коня. Да. Не знам защо, но всеки път като някой каже изтарахме коня, се сещам за Сашо. Може би, защото е отвратителен. What the fucking hell? Това са основите на нашата каштурка, Гъбчо. Не, това прозвуча прекалено хомо. Да. Да. Как е сестра ти, между другото? Не съм я чувал от много време, не. Е равина до равината, разбирам. What? Где, лача? Аз нямам тук къщата где ни е, защото... Вау. Бати, ела да виж къде намерих Айрон. О, мага, гошета! Мага, прасета! Прасета! Всички като... Прасета. Всички като Сашо на мезета. 3 айрон точно за една кирка, благодаря. Добре, ами другите 4 деца в мене. Не, ми за една кирка на лопата. Пардон, 5 са. Значи. Пимп. Майншафт. Там има шафт. Равината. Да. Ох, то пясък. Къде си, ма? Абе, ти можеш да се телепортираш до waypoint-овете, защото не съм сложил да има гъма и такива глупости. Нещо. Добре, защото не трябва да можеш. Мога, що? Можеш или не можеш? Не мога, що? Защото не трябва да можеш. Що? Я ще да представя Ирала как се наведах току-що. Да избягам от песока. Мамка ти. Ау! Fuck you. Скачаме ли долу във водата? Колко много равини има. Скачаме ли във водата? Или се качваме нагоре? Тук ще си вземе, браточка. Леле, как искаш да ме путнеш? Да, стиче. Аз се махам от тук. Окей, дай да видим дали ще оцелим водата. Аз ще оцеля вода. Не. Нямам ти доверие. Какво бе? Ох. What the fuck, имам си легал цвет. Добре, това е важно. Мага, бе. Имам useless junk. Чакай да хода, чакай да взема ядини. Яджиничо, папато. Как? Так. What the fuck, колко саплинги. What the fuck, колко много паежа на хвостата. Стига крещя като... Та им приятел ще направи 18 години скоро. Не мислиме да си изговаряме, му поръчаме хукър. Знам, че говориш за Доминик. Не. Той не е приятел. Гомес. Не, Гомес не ми е приятел, съжалявам много. Чакай малко, чакай, че се изгубих. Тук взехме айрана. Абе, като взехме айрана, къде тръгна, бе? Далеч от паяка, който иска да... Идиот! Имам dead point. Аз нямам. Какво направя? Къде си, малца? От земята. Телепортира се до waypoint-а, ли? Не. Как толкова бързо стигна до там? Лесно, обърни се наляво.
Чао. What the... Аз стигнах ето там ходих аз, там. Къде изкопахме айрона. Къде са ми айтемите? Майната ти! Как ме остави, Бокук? Той идва за тебе са! Животно! Умри, животно мръсно. Ето! Не, хакс, о мага. Сега идва някакъв крипър зад мене и ми прави бум бим бам бем. Прави бум, клап! The beat goes on and on and on and on now. Да. Вчера си взех една бутилка чили. Чили? Чили, пили, кър. О, камъч. О, мага, ти знаеш какво става пред тебе? Пред мен? Интересува ли, мога ли съм скрит? Вече не. Камък. Грава. Камък. Йот, камък. Не, бе. О, аз сменям дърво си направя крафтинг тейбъл. Сега ще си направя и ти една кирка и гледай какво става. Камък. Нищо не виждам. Там. Камък. Я видим брайтнеса. Брайтнес, видео сеттинг. Брайтнеса ми е до край. Да пътиш малко музика от Spotify. Где отиде, бе, коч? Камък. Такъв камък ще ти даме са. Моме. Наби една факла некъде, бе. Камък. Наби факла, защото ще ги взема на сила от инвентарито. Благодаря. Така, лека по лека трябва да се стигнем до нас. И тогава 20 стотинки каза, нека бъде светлина. Exploding peanut! Ама защо от мене? Там още чили. Тъй бър. Фак. Не. Нема се разбера. Стига я да бе, животно! Не да ми фърляш къво, защото си имам достатъчно. О, шит! Не, бе, животно, ще влеза, не!
Видях спаунера. Мръдни малко. Или е тук или някой блок ще по-напред. Мръдни де! Как ми загаси светлината? Нека бъде светлина. Каза той и даде батериите на... Щупих спаунера! Ужас. Нещо толкова забавно. Те те гледат с тебе. Добре. Чили. Айде стига яде бе, за какво записваме сега, за да ядеш ли? Да ми го ядеш тогава. Това нещо се остана. Сигурно. Така добре ще нахрана, че ще ме помниш цял живот. Та оставаш и да ме убиеш! Ако бях умрял, щях да викам, къде е крафтинг тейбъла? Колко слоя камък служи пак бе? Принцип само един. Майко, тире. Да. Абе, убиха те едни зомбита е там. Бързо къде е паднала храната в лавата. Няма да падне храната в лавата. Ма определено аз ще падна в небитието. Там имаше едно яйце. О! Ще развъждаме с кошки. Има едно зомби долу, обаче ме е страх. Обаче ме е страх. Не, ще те убия с яйце. Това определено беше много лоша идея да слизаме тук. Да, кой я даде? Това малко зомби деца ще ми изяде главата. А, не. Аз се пенсионирам. Умираш ли? Имам вече 3 waypoint-а. 5 point-а. Така, затворих се. Почвам си дълбая нагоре и ще стигна до най-горе така. О, fuck. Кирчо, събрали ми нещата. Курчо, обрах ти нещата. Моите неща. Къде бяха отвънка? Всичко събрах. Добре. Добър Курчо. Искам да ме убият тогава. Разрешавам сала. Да живее крипъра, който уби този зомби. Ето тези прекрасни диаманти. Диаманти? Да. Това ме лъжеш. Един крипър гръмна 16 нива, убие едни зомби и убие едни диаманти. Спри да ме стреляш. А, не, това са били балончета от зомби. На баба ти фурката! Ох. Твоята баба също. О, холи шит. Холи шит!
Що си идиот? Точно хубаво да ми писа, че съм мъртъв. Кире, Фома! къде си? Катеря се нагоре! Взех от сървъра, бързо. О, защо? Бързо. Какво да направя? Взех от сървъра. А, не, те го взеш, ще спре. Да, ако излезеш ще... Защо искаш да изляза? Да. Добро легло. Легнах се за спа. Просто се качвам нагоре, почти горе съм. Така да се вдоме, то не може да ме купне, то не ме убива. Не. Почти го щупих. Еба си здравия съм. Как имам чувство, че съм в някакво хълмче сега? Кой ирек съм? Ето е водата. О, ще бъда рейпнат. Къде са ни леглата? Аха, ето ни е къщата. За тебе има бомби, бамбем! Знам какво има зад мене. Зад тебе има скелет. Вау. Фък. Умирай. VR, фък. Една факла тук. Лягай. Не мога, има монстъри. Лягай! Има монстър! Каза мама, да, пак е ма. Не ми давай пред мене, бе, смеч съм, бе, баб Герги. Идват още! Мисля, че трябва да играем на нормал. Drop the base. Drop. Добре, почва с Скелета ме бутна при 6 зомбита, лате! Къде си, Кирчо? Къде си, Кирчо? Къде? Става, Герги. Давай ти си! Бат Герги! I'm here! I'm back! О! Паркур! Не. Дай се! Убих го! Не ми подкачай! Сега с брадвата в главата. Аре, ще бимне премиара. Какво правиш в къщата, бе? Махни са. Аре. Добре, това беше определена една много тежка и странна нощ. Да. Слагай айрона да се пиче. Гоше. Не, дай сложим първо прозорци да може да се скрием вечерта, а? Добре, аз щям да копам пясък с тази стрела. Аз мога да се пече 57 пясък. Какво пясък? Може да се пече 57 пясък. Аз чух 77, викам вау. Имам чувство, че видеото става много голямо, защото пак ми се претовари хардиска за секунда. Да видя ли колко голямо вече? Да. 10 гигабайта е все още. Яко. Вече сигурен ли си, че рекордваш? Да, сигурен съм, фетка ми в червеничко горе. My neck, my back. Lick my eyebrow just like that. Ако искаш да го спре да го пусна от начало, а? Колко не ти като? Не ми пише, в смисъл да. Добре, давай.